Къде сме? Кога сме? Сега завиваме към Хали Шипка след 5-минутния дъжд. Очакваме половин метър вода в подлеза. Добре, че автомобила е екипиран с шнорхел, който вече работи. Пуснати са всичките 12 ката халогени. Да, всичко свети. Преди малко наваля градушка. Пред нас има един паркетник, който може би ще се наложи да го тръпнем, даже два. Но един Миел и едно BMW. Чакай се, къде учиш? Ами, какво да го чакам? Други ден. Че то няма вода долу? Няма, ама... Че супер се работи отводнителната система. Ще бъдем нагоре, че ще топят. Оха, там има. Снимай предното. О, снимай емело. Майко мила. Чеде, нали? Ние отиваме там. О, микробусчето малко позатънало, май. Чакай, къде се буташ се? Ага. А усещаш ли миризмата? Така, но... Той май няма да се движи повече. Виждаш ли водата? Аз я виждам, ама не знам, защо седят. То ско чака да се удави ли? Не, то мисля, че угасна. Иначе ние не можем да минем вече, ако никой тях не мръдне. Отвори си прозореца и питай този микробус, какво ще прави. Може да спреш пред малко. Довенето ти го точно така? Не.